вас и ще стане пора. Колеги, аз исках да открия самото мероприятие с една аналогия, която така в хода на самото откриване така ми идва. Като идея 1636 година създават Харвард и това са годините, когато България още няма нищо. Тя няма даже и записи в своите исторически справки. Явно е, че много народи са свикнали да ценят това, което носи знанието, тъй като то е първооснова на всичко, което е в така развитата човешка дейност. И в този ред на мисли си казвам, това, което наистина успяхме да създадем в рамките на Българската асоциация на песконтрол операторите, е едно значимо дело, защото това знание, което ние извършваме като пръскане на информация с една много голяма достъпност, която мисля, че вие сте свидетели, дава практически резултати и вие много скоро ще го разберете в вашата практика. Аз откривам тази сесия, като разбирам, че ние с този семинар, който днес ще проведем, слагаме една от фигурките на големия пъзъл, който предстои да бъде извършен в годините. Така че приветствам всички, които съдействаха за този семинар да стане факт и да ви представя нашия лектор, който ще поднесе ценни знания в областта на процедурите по ЗОП.